Така че с най-голямо удоволствие ви връчвам. Много съм щастлива, че ще се ползвате със здраве и със сигурност с ефект, защото козметиката наистина е качествена. И сама сте се убедила, че има всичко, което правите за себе си, така че пожелавам ви да си я ползвате със здраве и с много усмивка. Защото всъщност усмивките ни правят още по-красиви, макар и козметиката някога да не свършва достатъчно работа, но тази козметика не е такава. Благодаря. Добре, наистина. Искате ли да се снимате заедно? Искате, разбира се. Айде да. Поставете го, искате чантата тук да не ви пречи. Да. Успешна нова година! Също така получавате една година диагностика. Всеки месец 12 са на брой и ще започнат да диагностика на кожата, за да определят състоянието на кожата, да изпишат различни предписания, какво количество, колко пък да ползват. Добре. Сега ли? Сега да. Сега всичко става толкова бързо. И годината започва добре, още макар да изтекла тази. Малко пресрочни коледни подаръци, но... Жал, вече има настроение коледа. Добре.